Сутринка беше отворена, той сега те отръжа е отворена, ама днеска не е. Виж колко много знакпите. Сигурно няма да я пусна. Глупости! Ти си от Берковица. То не ти ли пиш на лична карта Берковица някъде? Да, на Берковица. Еми, що пише между месторождане Монтана? Ти ще кажеш, че си оттам, просто живееш в... Еми, просто живееш в София. Просто временно живееш в София и си сменил адреса. Обаче си от Монтана. Смешна работа е всичко. Село, после едно малко пътче и сме там. И готово. Да. Да. Айде, бързи.
жулето обаче. А? А, работи? Не. Няма как да работи. Просто хората там си имат и караванка и такова може да седат, те си. Бързи. Бързи. Не бе, мамо, ние сега си излизаме ти 5 часа, да се ги махнеш, сега ли ще ги махаш, който ти се мъчи? Седалката, Мико. Свали си краката. Татко, свали си ги долу веднага. Стигнахме, стигам рънка и... Ресурски манастир 5. Ох, какво стана? Не, и съседи. Единия изкача, другия изкача. Тепка се справа пешеходна пътека. Да, ама то не беше на пешеходна пътека. Не беше, ама знаеш ли му акъла? Вземи да хукне, да бяга. Да, бе, той не види това. А, знаеш ли ги има малък кълчата и штука? Път с прединство на стъй. На пътя с прединство си. Сега ще я видиш, мама. Чаката на двора. На 2 метра разстояние. Така ли ти казвам? Майче, добър го е 4 метра. Или са пробявали в София хората по 300 лева, къде си седнали на 100 метри и се разходят по кучета. Ма нещо дарно, май. И в 3 вика, бе, той казаха и за 1500 лева, казаха 60 на 40. Питат днеска Бойко. Казаха и за банките. И откъде знаете за новите случаи, при положение, че казахте вчера, че вече няма тестове. Той, задавайте ми по-нормални въпроси. Това ма било отговора за тестове. Там червеното, нали може да го пътиш код? Не. А? Откъде да мине? Зависи от къде ще влезе. Е, как, от къде ще влезе? Еми, така, защото има значение. Еми, влизаме си както